Ракът не може да завладее тялото, ако черният дроб работи в едно оптимално състояние. Ще научим това от Барбара О'Нийл, австралийска здравна преподавателка, известна в международен план с фокуса си върху естествения потенциал на тялото за самолечение. В това видео фокусът ще бъде изцяло върху черния дроб. Знаехте ли, че здравият черен дроб може да предпази тялото от рак? Както вече казах, ракът не може да се задържи в тялото, ако той функционира оптимално. Няколко факта за черния дроб. Той е най-големия вътрешен орган в човешкото тяло и единственият, който има способността да се регенерира. Всички замърсители от околната среда, които влизат в тялото, отиват директно в него. Ако черният дроб е здрав, ще си каже, че няма никакъв проблем и много бързо ще се отърве от тези токсини. Ще ги разгради до форма, която лесно може да бъде изхвърлена от организма. В здравното шоу Living Springs, ръководено от Барбара О'Нийл, една от основните цели на програмата е детоксикацията на тялото. За целта се предлагат редица почистващи напитки. Виждате ли как чрез тези напитки осигуряваме хранителна подкрепа на черния дроб, за да се детоксикира ефективно? В това видео ще ви споделя за тези 9 напитки, които се сервират в нейното здравно шоу. Ще обясня рецептите, за да може да си ги направите много лесно у дома. На първо място е най-проста лимонова вода. Барбара често споменава лимона. Скромният лимон има силно тонизиращо действие. То е едно от най-добрите средства за черния дроб. Топлата лимонова вода сутрин действа върху черния дроб перфектно. Освен това, лимонът алкализира тъканите. Подходяща напитка за всяка сутрин. Ако някой се притеснява от киселинен рефлукс при пиене на лимонова вода сутрин, Барбара казва следното. Обърнете внимание кога и как я пиете. Ако изпиете твърде много наведнъж, може да почувствате леко парене. По-добре е да опитате бавно за около 20 на минути. Пиенето на лимонова вода твърде бързо до хранене също може да предизвика дискомфорт. Как се приготвя лимонова вода ли? Много е просто. Сложете резенчата пресен лимон в една чаша и залейте с гореща вода от чайник. Това е всичко. В нейното предаване често се предлага една комбинация от алоe вера и лимонова вода. Лимона пречиства черния дроб, а алоето помага при възпаление на стомашната лигавица. На второ място са така наречените горчиви билки за чернодробен чай. Има една поговорка. Горчиво на устата, сладко за стомаха. Сладко на устата, горчиво за стомаха. Това важи също и за черния дроб. Ще започнем с глухарчето. Добре позната билка за черния дроб. Барбара препоръчва 2 начина за консумация. В салата, например с гореща картофена салата, зехтин, чесън или сол, или под формата на напитка, печен корен от глухарче, като кафе или чай. Вкусен, ароматен и много полезен. Следващото е бял трън или млечен будил, известен още като чадърчето на Света Мария. Обикновенно се консумира като чай. Накиснете една чайна лъжичка от семената или листата или използвайте просто едно пакетче от чай в гореща вода за 5 до 10 минутки. Листата и цветята се използват и в салати или като заместител на спанак. Семената могат да се изпекат и да се използват като кафе. Следващо място е женшена, много горчива билка, която подпомага храносмилането и функцията на черния дроб. Обикновено тя се приема под формата на тинктура, 20-30 капки в малко вода преди хранене или например чай, 1-2 грама сушен корен в гореща вода за 10-15 минути, 30 минути преди ядене. Винаги се консултирайте обаче с лекар преди да приемате някои от тези неща. Преминаваме на трето място, където ще говорим за джинджифил, сладката горчивина. Това е една от любимите напитки на Барбара сутрин. Тя включва зелена ябълка и джинджифил, освежаваща и стимулираща кръвообращението. Рецептата е много проста. 1-2 зелени ябълки, малко парченце джинджифил,
може да е половин до 1 см. Ако желаете, можете да добавите и лимон. На четвърто място, детокс сокове през деня. В нейното предаване се предлагат сокове на всеки 2 часа. Основният е 80% морков, 10% ябълка и 10% целина. Понякога се добавя краставица, зелени листа, джинджифил или цвекло. 2 дни само на сокове правят един чудесен детокс на вашето тяло. На пето място е чай за дебелото черво. Черният дроб разчита на здравото дебело черво, за да се освобождава от токсините. То поддържа балансирана чревна флора, която предотвратява системни възпаления и осигурява добро усвояване на хранителните вещества. Барбара предлага чай за червата, който се дава на хора с нередовно изхождане. Рецептата за чай за дебелото черво включва 1 част кора от каскара саграда, 2 части корен от сладник, 3 части кора от зърнастец. Сложете 1 чайна лъжица от тази смес в чаша вода и я оставете да ври 30 минути с капак. Прецедете и съхранявайте в хладилник. Дозировката преди лягане на гладно: 1/3 чаша, ако ходите по голяма нужда всеки ден, 1/2 чаша, ако ходите през ден, 1 чаша обед и 1 чаша вечер, ако ходите веднъж на всеки 3 дни. На шесто място е протеиновата напитка на Барбара. Процесът на детоксикация в черния дроб има 2 фази. Първата фаза е ензимите разграждат токсините. Втората фаза е, че те се свързват с аминокиселини и се изхвърлят. За фаза 2 са нужни протеини. Затова в нейното предаване се дават протеинови напитки. Можете да редувате следното: протеинов шейк, който е напълно обикновен и може да си закупите от всеки магазин, или протеинов шейк, направен от зелен ечемик. Всяко от тези неща, когато се пие на 24 часа, помага за детокс. Отново препоръчвам консултация с лекар преди приемане на такива неща, тъй като може да не ви се отрази добре на организма. И на седмо място, много кратко: зелен ечемик. Той е мощен пречиствател на кръвта и тъканите, включително от тежки метали. Препоръчва се 3 до 4 пъти дневно при интензивен детокс, както го споменах горе в предната стъпка с протеиновия шейк. Това бяха 9 напитки за детокс на черния дроб. Запомнете едно нещо: черният дроб може да бъде излекуван. Това е орган, който се възстановява сам. Ако му дадете правилните условия, той ще започне да се регенерира максимално ефективно и ще видите изключително бързи и полезни резултати.